Колега Пеню Иванов ще ви покаже как обикновения домашен кекс може да се превърне в 5-звезден десерт. Пеню, добре дошъл. Добре заварил отново. Как ще се превърне в 5-звезден сладкиш традиционния кекс? Ами, ще видиш. С малко повече фантазия. Добре. Да започваме приготвянето. Кекс от ябълко. Кекс, да, ябълков кекс. Чудех се какво да направим там като ново меню в ресторанта и си харесах една рецепта за абсолютно домашен кекс, обикновен. И направи го кекса. Харесаха го сигурно. На вкус чудесен. Сложихме го в една чиника и оттам нататък се почна драма. Защото той си е кекс, не? Кекс винаги. Седи си там. И... Аз да беля ли тая, извинявай, понеже видях, че започнах. Ами, тая да, ще обелиме, тая ще нарежеме за чипс. Ще направим чипс от ябълки за декорация и там вече почваме да украсяваме малко нашия, иначе обикновен кекс. Щом ще има чипс от ябълки, усещате, нещата стават много сериозни. Но предполагам, не е много труден. Всъщност, сигурен съм, че не е, но... Не, трудно. Нарежеме на тънко ябълката и оттам нататък вече още малко търпение. И казваш, направихте домашния кекс. Го сложихме в чиниката и почнахме да му се чудиме. Викаме, а това не мога да се и така. И? Еми, сложихме малко чипс. Просто всички участвахте в... Ами, аз си чудих самостоятелно. Колко ябълки ще ни трябват? Ами, за настъргване ще направим ябълка и половина, т.е. тези. Сега ще ги настържиме. Аз ще започна да се боря с тази задача. Този чипс. Нали? С да. Настъргването. Недро. Да. Няма значение. Има ли значение сорта ябълка? Еми аз предпочитам да е по-кисела. В случая виждаме, използваме Granny Smith. Зелените ябълки, които са по-кисели. Сравнени с червена или златна превъзходна. Да. А това вече, което режеш, е за чипса. Да, за чипса, като гледаме някаква така еднаква дебелина, по-тънички също гледаме да са. Както се казва, почти прозрачни. Просто... Колкото е, може все пак. Да. А между другото, трябва да кажем нещо много важно, че в фризера сме сложили ябълков сок. Да, той ябълковия сок, който сме сложили там е за да довършим декорацията, която е за да направи нашия десерт по-специален. Да. Обикновен пастеризиран ябълков сок от кутия. Да. Просто сме го сложили да се замрази. Всеки си има любима марка, слага си я, замразява си и готово. Но с него ще ви покажем по-късно как се декорира кекса. Така. И да видим сега цялата ябълка режем. И ние си направим чипс, защото примерно може да не е само една порция, нали? Може да са примерно 5-6 души на гости. И трябва да си имаме чипс. А той може ли да се съхранява продължително време? Не. Не, защото е много така чувствителен към влага. И още на следващия ден ще омекне. Но пък може да се възобнови, като се сложи пак да изсъхне маничко. И така, това ще направим един сироп захарен. С примерно 100 грама захар. Да кажем, да. 100 грама захар. Сиропа го правим с 1:2 вода, т.е. 200 грама вода ще сложим сега. Студена ли ти трябва? Студена, да. Аз ще налея с мерителната чаша. И в сиропчето ще сложим малко аромати. Това е зърна черен пипер, леко щукани и карамфил 2-3 парченца. Нали не готвим кебаб? Не, става много хубаво. Понеже черния пипер сиропчето. Е странна подправка за ябълките, но казваш, няма проблем. Въпрос е такъв, че ние не го меляме, го мачкаме, просто леко, само колкото във водата да излезе някакъв аромат. А черния пипер има хубав аромат, особено ако се препече малко. За ястия, това говорим вече. Но за ябълко вие сладкиш, го слагаме суров или леко стрит? Не, просто ще се да леко, да. То няма да стане люто. Няма. Не, е, пробено вече. Сега ще си забъркаме самия кекс. Имаме брашно около 200 грама. 150-200 грама. Сода или бакпулвер? Бакпулвер. Слагаме го в него. Една чайна лъжичка.
Еми, те всъщност са на пакетчета, стандартни там по 5-6 грама ли са, по колко. Да, но понякога продават и по-големи разсъсовки, затова пояснявам, че една черна оличка е достатъчна. Сложим и яйчицата. Два броя. Два броя. За героя. Да носа много героите. Които ще имат щастието да опитат този сладкиш, който ще стане специален благодарение на ябълковия чипс. Не трябва ли да ги слагаме вече да се пекат, понеже трябва да става бавно? Трябва да стане сиропа. А, ясно. Значи, трябва да стане сиропа. Слагаме около 10-30 грама ябълков. Лимонов сок. Лимонов сок. Да. Защото по-хубаво се комбинира с бакпулвера. Слагаме ябълките. После го разбъркваме това цялото нещо. И общо взето това е кекс. Най-обикновен домашен кекс. Без никакви... Предполагам от детството си знаеш тази рецепта. Еми не, не, аз знам от детството. И така трябваше, исках за ресторанта нещо като ново меню да се сложи. Гледах. И що си го харесах това ябълкото, не знам. Защото е подходящ за зимата и когато се презентира по подходящия начин, определено гостите и клиентите остават приятно изненадани, че консумират един домашен сладкиш, представен по по-изискан начин. За кратко разбиваме с миксер. Да. Има различни техники за приготвяне на кекс. При някои яйцата трябва предварително да се разбият с захарта. При други се разбиват отделно белтъци и глутъци. Слага заедно, както казахме, обикновено кекче. Сега, в тази ли тавичка ще печем? Малко ще го наръсиме с брашенце и с масло, както правим вкъщи. Първо масло, нали? Да. Маргарин? Аз имам и от двете, да, но няма проблем. Продължаваме да си готвим по-домашному. Вижка формат ще гледа след малко тук. Уютна кухня. Така с ръце ще... Да, стига. Намажем маслото. Аз вече не се изненадвам от присъствието на черен пипер в сладкиша, защото наскоро опитах ягодов сос с черен пипер и много ми хареса. Хареса и на екипа. И тогава разбрах, че черният пипер е подходящ за десерти с ананас. Да, ананаса ми е любимо. Е, ще трябва да ни покажеш какво ти е любимото с ананаса при някои от следващите гостувани. Ами аз споделих, че направих крем карамел с ананас и сподели го. Много си го харесвам. Преди да започнем. Сега за първи път чуват зрителите, че правиш крем карамел с ананас. И как? Приемат ли го гостите? Клиентите. Вкусене. Вкусене. Значи ще ни го покажеш. А основният ястие с ананас? Основният ястие по-скоро ананас отива там като гарнитура, като декорация, не като някакъв основен така ингредиент. Слагаме кешчето да го печеме в умерена фурна за 30-40 минути. Той не е много дебел. Трябва да може да се изпече. Готово. Ами това не отнема много време. Все пак можем да проверим с шишче. И ако в сърцевината си той не е мек, не е с течна консистенция, значи е готов. Да, нашето сиропче е готово. Взе, че стана. Чудесно. Няколко зърнца карамфил и 2-3 зърна леко счукан черен пипер. Да, сега ще го изключа. Сега. На малко ризова хартия почваме да подготвяме нашия чипс. Чудесно. Ако трябва още, не е проблем. Топиме ябълката в сиропа, който сироп после ще използваме за да сиропираме кекса. Това е основното предназначение на сиропа. Малко са дебелите ябълки. Така ли? Резените? Да. В смисъл по-трудно ще, по-бавно ще изсъхне, но ще стане. При каква температура ще сушим? Ниска температура, 60-70, 80 градуса. Това е бавен процес. Иска търпение, като повечето хубави работи. Изпекохме го нашият кекс. Вече е така добре изтинал, в смисъл вече не е топъл. Сиропа също истина, сега ще го прецедиме. Ще сиропираме нашия десерт. След което ще го нарежеме по
Този начин, по който аз съм сметнал, че ще е най-добър за сервиране. На филийки. На филийки, да. Ето, че изпекохме една ябълка. Да, ще те помоля да изкараш месото, за да може да гарнираме след това десерта, едно пюренце да направим. Най-обикновено пюре, просто отделя месестата част и я смачкам с вилица. Така го нарязвам, за да не бъде много тесто. В порцията ли? В порцията, да. Първо сме отстранили краищата, които са облите от тавата, и след това го нарязвам на квадратни парчета. Така, сега в тази чиника почваме да го аранжираме. Ще помоля да ми дадеш сладоледа и ябълковия сок. Сладолед, предполагам, лъжица ще ти е нужна. Да. С две форми. Ти можеш да прецениш коя ти върши работа. Слагаме един ред от кекса. Слагаме от пюрето. После още кекс. После още от пюрето. И така имаме един обикновен кекс. Сервиран по малко по-интересен начин. И вкусен. Да, и така става много сочен от пюрето. Така. Така. Сладоледа много отива на този десерт. Обикновен сметанов сладолед. Сметанов, да. Сега най-интересната част е нашия ябълков сок. След което ще сложим и ябълковия чипс. Ябълковия сок, като се постави в фризера, става на гранули, на кристали. Е много красив. Първите няколко минути. И нашия чипс, който го слагаме за декорация. Нямаш грешка. Благодаря. Поздравления. Сигурен съм, че на зрителите... Много си любезен. Да. Сигурен съм, че на зрителите ще се хареса. Много е красиво. Така. И оригинално. Замразен ябълков сок, сладолед, чипс. Какво ще ти трябва? Топинг, шоколад, канела? Може ли малко пудра захар? Или малко пудра захар и канела. Така. И сега последните щрихи. Канела всъщност, нали? Да. Става като снежна приказка с пудрата захар. Ето това, край. Готови сме. Чудесно. Добър апетит. Благодаря ти. И ще благодаря за помощта. Те пробваме. А сега можете да видите и съставките за рецептата. Домашен ябълков сладкиш Фантазия. За кекса 200 грама брашно, 20-30 мл лимонов сок. Две яйца, 1,5 ябълки, 1 чайна лъжица бак пулвер, 1 ябълка за пюре, 1/2 ябълка за чипс, 1 чайна чаша замразен ябълков сок. Сметанов сладолед, пудра захар за поръсване, канела за поръсване. За сиропа 200 мл вода, 100 грама захар, 4-5 зърна карамфил, 2-3 счукани зърна черен пипер.